Като човек минал през много баскетболни отбори, ще дадеш ли съвет как да изградим успешни навици за работа в екип, извън спортните среди? Работата в екип, в професионалната сфера няма почти никаква разлика от работата в екип под формата на някакъв отбор. И в един и в другия случай имате треньор, който дава указания, съответно човек, който е на по-високо ниво, директор на даден клон или отдел. Имате някакви срокове, в които трябва да изпълните някаква задача, трябва да се подготвите, да се анализира проблема или проблемите и хората в екипа трябва да направят своя принос. След което крайният срок трябва да бъде не просто спазен, а да бъде спазен успешно. И логиката тук е, че всъщност ако един човек осъзнава, че в един момент ще му се наложи да работи в екип, би се подготвил доста така умно и предварително за цялата ситуация, която го очаква. Спортувайки даден спорт, някаква игра, където има колектив, това, което ще се случи е, че всички около него ще го държат отговорен, както и той ще държи отговорен на равните на него. Защото хората в един екип, които са на една и съща длъжност, говорим, нали, равнопоставеност, макар че са равнопоставени, те трябва едни на други да буквално да държат сметка как другия се справя и дали дава най-доброто от себе си, за да се случи накрая дали е в спорта победа и дали е покриване на срок по успешен начин и на някаква задача в професионалната сфера. Това е едната част на нещата. Естествено, винаги има такива, които леко се скриват, които другите трябва да поемат тяхната част от работата, но това не остава скрито, както няма да остане скрито от шефа на този екип, така няма да остане скрито и от треньора. Следващия момент, независимо, че говорим за равнопоставеност, има изграждане на лидерски качества. Всеки един от тези участници в един такъв екип трябва да даде някакви идеи или да направи да извърши действия, които по някакъв начин подобряват обща добавена стойност на случваемото, нали, от отбора, екипа. Спорта абсолютно на 100% покрива всички тези критерии. И, което е от изключителна важност, както след един матч, така и след определена задача има анализ. Кой как се е справил, дали са се справили, ако не, какви са били проблемите и дори да ако са справили, отново какви са били проблемите, които е можело да бъдат избегнати или нещата да се случат по-добре.